Сега, скъпи колеги, искам да ви представя едно видео с един от най-любимите ми, един от най-добрите български китаристи и музиканти, Димитър Кърнев, Митко Кърнев, китарист, основател, композитор и какво ли на D2. Ще си говорим с него за това какви са били вариантите за имена на D2 и какво е научил за своята 50-годишен живот. Мите и ти стана 50 години да си жив и здрав. Димитър Кърнев. На 10 май в зала 1 на НДК ще отбележите 25 години D2. Подготвяте ли се? Да, подготвяме се, уточняваме песните, които ще свириме. Така, някакси минава времето бързо, напредваме с подготовката. В един момент ще дойде и вълнението. Сега с репетициите връщате ли се някъде назад из годините? Ами, първо, че се връщаме, но има едно друго обстоятелство при нас, че ние, някои от нас сме отрасли от малки много така близки и някакси много бързо включваме на нещо, което е било и ще бъде. А как се роди D2? Трудно, с много родилни мъки. Беше студената зима на 98 година и 9-та, когато записвахме първата си песен «Не мога да спра да те обичам». Началото беше трудно, красиво. Ние бяхме малки, но гладни за музика. А откъде дойде името? Първообразът беше К2. Това беше моята така мечта, върха, който е втори след Еверест, но може би е по-висок. Оказа се, че един приятел има такава група. После стана Б2 като един бомбандировач и накрая стана Д2. Може би логично с оглед на първите букви на гитариста и певеца на групата. Ако не бяхте станали музикант, какъв щяхте да сте? Моето образование в основата си е техническо и то доста, така, доста напреднало за времето си. Бях в едно училище, където живеехме в училището. Но в момента, в който в пубертета хванах китарата, училището започна така да страда, така да се каже. И от тогава не съм я пуснал до днес. А можете ли да си представите ден, в който да кажете спирам с концертите? С концертите, да, но благодарение на студиото, което изградих по време на COVID-пандемията, не минава ден от тогава, в който поне половината ден да не се занимавам с музика. Имахте 50 годишен юбилей в началото на годината. Кои са важните уроци, които сте научили? Кои са най-важните неща в живота? Че човек не спира да се учи. Може би един от така шаблонно казано, но в крайна сметка нищо не свършва с това, когато момчето излезе от казармата си, мисли, че вече е станал мъж. Разбира се, тези стъпки са важни и намирам. А 50 години все пак е сериозен юбилей. Чувствам се по-млад, ако това така личи или не личи. Няма значение. Чувствам се на около 40. Наистина Митко Кърнев е чудесен китарист, аз страшно го харесвам. Мисля, че не е имал друг вариант за развитие, тъй като баща му беше китарист и музикант. Израснал е непрекъснато, а музика влезе ли ти под кожата, няма излизане. Но пък тя до известна степен, според мен, тя държи хората млади. Вижте ги Rolling Stones. Значи, те са на по 80 години, има и по-възрастни. Deep Purple сега извадиха нов албум. И те са близо 80 годишни, повечето от тях, 78 години ще направят двама от тях тази година. Има нещо, което те кара да изглеждаш млад. Може би, това излъчване, което сега, е като казваш, това, физически нека окей. Да пожелаем бързо възстановяване на Кирил Маричков, който пък ще стане на 80 години и е по сцените и обикаля света. И продължава да има премеждие в момента. От сърце пожелавам от името на целия ни екип бързо възстановяване, но очевидно тази музика наистина те държи жив и млад. Така, много готини гости имаме след Маничко, знаете. Калина, Боби, Захариеви. Да, вече семейство идват при нас, ще бъдат капитани в куиз. Супер. Момчета, какво ще сгубят днес? Много мирише. Добре. Твоя дъх, нощем бях.